Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Как се развиват преговорите между ГЕРБ, СДС и ППДБ и ще бъдат ли направени компромиси от двете политически сили, за да управляват заедно и през следващите 9 месеца? Над 100 души са задържани през нощта във връзка с биванията в центъра на София между две групи в последните 2 дни. Още повече полицаи ще патрулират на най-уязвимите места в столицата. Отбелязваме 81 години от спасяването на българските евреи. Едно от най-значимите събития в съвременната българска история ще бъде почетено в много градове на страната с митинг поклонения. Започват обедните новини. Добър ден! В 10 часа започна втория кръг преговори между контактните групи на ГЕРБ, СДС и ППДБ за бъдещото общо управление на страната. ГЕРБ настояват, знаете, за коалиционно споразумение, а ППДБ искат да бъде подписан меморандум с механизъм за назначение в регулаторите. И вчера и днес преговарящите запазват мълчание за развитието на разговорите. Ирина Цонева, включваме сега с това, което знае до момента. Добър ден, Ирина! Добър ден! След повече от 4 часа и половина преговори с нощи, днес виждате и времето, и случващото се предразполага към повече оптимизъм. Първи тук в сградата тази сутрин в Народното събрание дойдоха водещата преговорите от страна на ГЕРБ СДС вицепремиерът в оставка Мария Габриел. След нея дойдоха и Деница Сачева и Рая Назарян. Те двете всъщност бяха единствените, които казаха, макар и няколко кратки изречения, изпълнени с оптимизъм, обаче вижте ги и после ще продължа. Говорим след като минат и днешните разговори. Не случайно не даваме изявления, защото не искаме преждевременно да коментираме това, което се случва. Постигнахте ли консенсус по някои от темите? Водим разговори, които на този етап смятам, че са конструктивни. Това беше всичко като изказвания. Все още нямаме информация дали след края на днешния кръг преговори ще научим повече за това какво се случва вътре. Но знаете, две най-вероятно са разделителните линии между ППДБ и ГЕРБ СДС. От ППДБ настояват промени в регулаторите, в службите и също нещо много важно от вчера, да се прекрати практиката на алтернативни мнозинства в парламента. Ще настояват също пред ГЕРБ СДС хората, които бъдат назначавани в регулаторите, да не са ярки политически фигури. От другата страна обаче, лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов настоява първо да се говори за състав на кабинета, а след това за всичко останало. Дали ще се разберат е много важно да разберем днес, защото знаете, утре започват консултациите при държавния глава и след като той връчи мандата по конституция, няма срок в който да връчи мандата, но след включването му, ППДБ и ГЕРБ СДС ще имат само една седмица, за да отидат при него с изпълнен или неизпълнен мандат. Така че очакваме да видим днес развръзка. И ние ще очакваме новините от теб, Ирина. Благодаря ти. Над 100 души са задържани, проверени и освободени от полицията заради случаите на сбивания между българи и мигранти и между българи и чуждестранни студенти в София, съобщиха от СДВР. МВР засилва още повече полицейското присъствие в най-уязвимите райони на столицата. Двете групи сбили се на 6 март вечерта на булевард Витоша, близо до кръстовището с булевард Патриарх Евтимий, и са се познавали. Това научи по света и у нас. Спорът прераснал в побой е бил заради момиче, което е бивша приятелка на момче от едната група. За сбиването са задържани двама. Единият е от Египет, а другият от Сирия. Има и задържан за сбиването от 8 март. Арестуваният е младеж, откраднал мобилните телефони на единия от нападнатите пакистанци, който е с британско гражданство.
Днес се навършват 81 години от спасяването на българските евреи. Благодарение на безпрецедентното обединение на български общественици, духовници, политици и граждани, близо 50 000 български евреи не са депортирани в лагерите на смъртта. Това е едно от най-значимите събития в съвременната българска история. Годишнината се отбелязва на много места в страната с митинг поклонения. На този ден, само в Пловдив, са спасени 700 души с акция на пловдивчани и активната позиция на митрополит Кирил. Поклонението в града беше пред паметната плоча в двора на старото еврейско училище. Събитията ще ни припомни Нели Ангелова. Нели, добър ден! Добър ден! Здравейте! Ако изпратите евреите в лагерите, аз ще легна на релсите пред заминаващия влак. Думите са на пловдивския митрополит Кирил, изречени преди 81 години. Речта му в защита на евреите става начало на всенародното обединение срещу депортирането. Намираме се буквално на мястото, където през нощта на 10 март 1943 евреите са очаквали да бъдат депортирани. Бъдещият патриарх прескача оградата, защото полицията не го пуска при задържаните. Речта му връща вярата им за спасение и са освободени няколко часа по-късно. Преките свидетели на събитията преди 81 години тук стават все по-малко, но техните наследници също имат много ясен спомен за това какво се е случило. Днес на церемонията говориха внучката на Обрейко Обрейков, деен участник в събитията, и внучката на занаечията, написал писмо до царя. А пред нашата камера говори доктор Хаим Пардо, който през 43-та е на 5 години. Вижте. На 10 март 1943 в Пловдив са задържани близо 700 души. Доктор Хаим Пардо е едно от децата, които тогава осъмват в двора на еврейското училище, където през нощта събират еврейската общност. Спомням си, че видях през оградата много хора и някои викаха майка ми и леля ми. Приятелка на майка ми казваше: дай ми го, момчето, защото имам лоши предчувствия. Точно до училището към Марица беха казали, вика, камионите чакат да накачат. По плана трябвало да бъдат превозени до град Лом и оттам са шлепове до лагера в Треблинка. Това обаче не се случва. Митрополит Кирил отива при задържаните и им заявява, че ако трябва, ще легне на релсите, но няма да допусне влаковете да тръгнат към концлагерите. Огромен брой пловдивчани застават в защита на съгражданите си. Леля Поли, нейният баща е адвокат Чивачев, приятел на митрополита. Оказва се, че според нейните думи, че митрополита е заминала за София, вечерта е бил в София и сутринта рано-рано е дошъл тук и направо отиде в училището. Какво е станало преди това? Къде е бил? Историята мълчи. Доктор Хаим Пардо също си спомня как всички отихнали, когато митрополит Кирил започнал да говори. Знам само, че след тази работа, някъде към 10-10:30, напуснаха и ние си отидахме. Тази история в този си вид не трябва да се забравя, защото трябва да предупредим хората, че опасността винаги идва внезапно. Това бих им казал. Да си пазят достоинството хората, да си държат на свободата и да бъдат съпричастни към други такива. Евреите винаги ще помнят своите спасители. Затова по традиция днес ще поднесат цветя в Бачковския манастир на гробовете на патриарх Кирил и екзарх Стефан. И ще отправят специална молитва за благодарност. Митинг поклонение има на много места в страната днес. Тук имаше и едноминутно мълчание в памет на всички участници и свързани с събитията преди 81 години. Нели Ангелова, за спасяването на българските евреи в Пловдив, а в София се провежда традиционният вече поход на толерантността под мотото «Ние помним», организиран от еврейската организация «Шалом» и столичната община. Включваме сега Карина Караньотова с подробностите. Кари. Добър ден. Шествието днес започна от храма Света София и завърши тук пред паметника на спасението, където граждани, общественици, политици и потомци на спасените български евреи поднесоха тук венци и цветя. България наистина е една от малкото страни, която през 1943 година успява да спаси своята еврейска общност. Посланника на Израел, негов превъзходител,
правителство Юсилеви Свари, който също присъстваше тук, каза, че според него дори България е единствената страна, която успява да направи този подвиг. И той изказа благодарност на българите, че са съхранили своето достоинство и че продължават да подкрепят Израел и днес. А пък председателя на Организацията на евреите в България Шалом, доктор Александър Оскар, също благодари на подкрепата на България към Израел и каза, че както преди 81 години, така и днес българският народ показва своята безусловна подкрепа и припомни и варварската атака на Хамас от 7 октомври, както и че в тунелите на Газа все още има 134 заложници. Чуйте какво още казаха те. Това е повод за гордост за българите, но също така е нещо, което ни свързва с вас. Това е кръвна връзка между евреите и българите, която винаги ще съществува и винаги ще бъдем благодарни за този исторически героизъм. Никога няма да го забравим. Отдаваме почит към делото на всички тези знайни и незнайни спасители на българските евреи, както и се прекланяме пред паметта на загиналите над 11 000 евреи от Беломорска Тракия, Вардарска Македония и град Пирот, които са депортирани и загиват в лагерите на смъртта. Шествието завърши тук с едноминутно мълчание за жертвите на Холокоста, както и за жертвите, както вече казах, на атентата от Хамас. А някои от присъстващите дори пророниха и сълзи тук на паметника. Това е от нас. За поклоненията в София предаде Карина Караньотова. Президентът Румен Радев е в село Горско Сливово. Той ще участва в церемония по наричане на улица на името на професор Михаил Бар-Зоар, световно известен израелски писател, историк и общественик. Събитието по случай Деня на спасяването на българските евреи и на отдаване на почит пред паметта на жертвите на Холокоста. Във връзка с годишнината от спасяването на българските евреи, жертвите на Холокоста, лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов написа във Фейсбук, че трябва да се гордеем и да бъдем признателни на подвига на предците си. По думите му, днес имаме нужда повече от всякога от урок по родолюбие и че събитията от март 1943 година отекват и до днес в световната памет. Борисов пише също така, че дори в моментите на най-непрогледен мрак има надежда, стига да бъде потърсено и намерено обединение. По света американски военен кораб подплава към бреговете на Газа, където ще започне строеж на временно пристанище. То ще даде възможност за доставка на хуманитарна помощ за бедстващото население в палестинската територия. Според експерти, в момента там гладът се превръща в по-страшен враг от израелските бомби. За изграждането на временното пристанище ще са необходими поне 60 дни, съобщиха от Пентагона. Междувременно в Израел се проведе поредният антиправителствен протест. Недоволството в Тел-Авив ескалира, след като група демонстранти блокираха една от магистралите в града. Полицията използва водни оръдия, за да разпръсне събралото се множество. Демонстрантите искат незабавно прекратяване на войната в Газа. Паралелно с антиправителствения протест се проведе и шествие за освобождаването на заложниците. Радикалната палестинска групировка Хамас все още държи около 130 души, които бяха отвлечени при атаката срещу Израел през октомври миналата година. И към Съединените щати, където кандидат-президентската кампания набира ход. Щатът Джорджия се превърна в сцена на поредния сблъсък между президента Джо Байден от Демократическата партия и предшественикът му Доналд Тръмп, подкрепен от републиканците. По време на изявите и двамата лидери се нарекоха взаимно заплаха за демокрацията. И Байден, и Тръмп говориха за тежки последици за страната, ако другият влезе в Белия дом. Американски медии посочват, че за първи път тази година двамата кандидати са водили кампанията си в един и същи щат по едно и също време. Джорджия се очертава като стратегически щат за надпреварата тази година, насрочена за 5 ноември. През следващата седмица Доналд Тръмп се очаква да си осигури необходимия брой делегати, за да бъде номиниран от Републиканската партия за техен кандидат. Това официално ще стане през лятото.
По време на речта си за състоянието на Съюза говорих колко далеч сме стигнали след изборите през 2020 година. Говорих и за това какво е заложено сега. Приятели, не е преувеличено да се каже, че в бюлетината за ноември е заложена нашата свобода. Доналд Тръмп, неговото да направим Америка велика отново, и републиканците се опитват да ни отнемат свободата. Не всички републиканци. Сегашните не са като тези, които познават бащите ви. Но познайте, няма да им позволим да ни отнемат свободата. Той е заплаха за демокрацията. Това ще ви кажа. Той е заплаха за демокрацията. Използва правителството, ФБР и Министерството на правосъдието като оръжие. Той е заплаха за демокрацията и по други причини. Първо, той е крайно некомпетентен. Джо Байден произнесе най-противоречивата радикална и крайна реч, изнасяна някога от държавен глава. Украинските системи за противовъздушна отбрана са обезвредили 35 от 39 дрона, с които Русия е атакувала Украина. Попадения има в района на Одеса и Николаев. Към Украина са изстреляни и 4 ракети С-300. Руските атаки в района на Авдеевка и Кринки са отслабнали. Според украинската страна, загубите сред руските военнослужащи са значителни. Унищожено е голямо количество бойна техника. По информация на руски медии, дрон се е разбил в склад за горива в Курск. Един човек е загинал. Руски студент беше осъден на 10 дни затвор за това, че е кръстил интернет-мрежата в стаята си в общежитието «Слава на Украина». От Ватикана разясниха думите на папа Франциск за това, че Украина трябва да развее бялото знаме във войната с Русия, които предизвикаха бурни реакции. По думите на директора на прес-службата на Ватикана Матео Бруни, словосъчетанието «бяло знаме» е казано от интервюиращия Лоренцо Бучела. В отговора си понтифът използва словосъчетанието, за да илюстрира примирие, което може да бъде постигнато само след смели преговори. На друго място в интервюто, по повод друг конфликт, но като има предвид всяка война. Папата ясно заявява, преговорите никога не са капитулация, допълва Бруни. Вчера беше излъчено част от интервюто на папа Франциск за швейцарската обществена телевизия, в което се появи противоречивият коментар. Той беше разчетен като покана Киев да се предаде. Днес е неделя месопустна, наричана още местни заговезни или неделята на страшния съд. Тя се отбелязва винаги 8 седмици преди Великден и последния ден, в който се яде месо преди началото на великденските пости. До следващата неделя, когато е сирни заговезни, е позволено да се ядат млечни продукти и яйца. С Великия пост за християните започва време за смирение и молитви за пречистване на греховете. Остават броени часове до началото на най-бляскавата и пищна нощ, нощта на Оскарите. Червеният килим е опънат, декорите са подредени, а стотици журналисти се подготвят да задават въпроси на звездите. От 17 години екипът, който се грижи за влизането на звездите, е непроменен, казва директорът на фестивала Джо Луис. Според него, тази година акцентът е върху елегантността и традициите на филмовата академия. Това е причината за връщането на червения цвят на килима, а не светло-бежовия вариант от миналата година. Утре сутрин по това време победителите в 96-та церемония по връчването на Оскарите ще бъдат известни. Сега ще видите прогнозата за времето и спортните новини. От мен довиждане и приятна неделя! Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.